Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Овен, не се лишавайте от шанса за успешна работа в последния от поредицата почивни дни, защото завършването и до края на деня ви обещава професионален възход. Откажете се от запознанствата и срещите. Телец. В последния от почивните дни няма как да не сте на работа. Ако сте решили да си дадете отдих, и днес ще е по-скоро огромно изключение. Справете се отлично с задълженията си, ако разчитате само на себе си. Близнаци. Не е във ваша полза в поредния почивен ден да провеждате делови разговори и да уреждате финансиране на вашата фирма, защото партньорите ви и вашите познати все още не са настроени за работа и може да ви подведат с неизпълними обещания. Планираните пътувания са успешни. Рак. Не е изключено в последния от празничните дни заради лични проблеми да пренебрегнете служебните си задължения. Не го правете, не си струва заради ината ви или повлияни от някого да не загубите завоюваните и стабилни до момента професионални позиции. Лъв. Денят е отново почивен и ви дава шанс да работите и да постигнете служебните си цели. Избягвайте запознанствата и деловите неочаквани срещи, за да не страдате разочаровани от нечия некоректност. Дева. Не се отказвайте от помощта на вашите колеги, защото без тях няма да се справите с задълженията си в почивния ден. Избегнете проблемите в общуването заради заядливите ви изказвания. Успявате да отхвърлите задачите си до края на работния ден. Везни. Пред вас е изключително успешен, въпреки че е все още почивен ден, ако се умеете да се възползвате от възможностите на пътя ви. Без колебание направете скок към нов професионален връх. Скорпион. Не се тревожете заради появилите се на пътя ви трудности в почивния ден, защото те не ви засягат. Заемете се с планираните срещи и оформянето на банкови документи и не обръщайте внимание на опитите да ви занимават с проблеми, които не ги интересуват. Стрелец. Ще постигнете целите си за последния от почивните дни на работното си място, като се задълбочите в задълженията си и не допускате да ви натоварват с чужди задачи. Избегнете нежелателни срещи и запознанства с хора, които от няколко дни се домогват до вашето внимание. Целта им е да ви навредят. Козирог. Днес, въпреки че денят е все още почивен, последния от поредицата празници ви очаква изключителен успех. Начинанията са успешни, ако не сте прибързани и се съсредоточите в работата си. Водолей. В почивния ден проведете само планираните делови срещи и не забравяйте, че ще успявате, ако сте практични и прозорливи. Прибързаността ви вреди, не разчитайте на късмета си. Риби. Вашите делови партньори ви изненадват с предложение за допълнителен бизнес. Неочакван спор на работното място ще ви принуди да си кажете мнението, дори да е негативно. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.